Здравейте! Аз съм Стан Котомов, вие гледате Music Space TV, а ние се намираме на събитието Студент на годината. По принцип, всеки студент е студент на годината, ако успее да си вземе изпитите от сесията. Тук обаче ще раздават малко по-различни награди. Останете с репортажа, за да видите какви са точно те. Уважаеми студенти, много се радвам да бъда тук сред вас. Поздравления за организаторите на този уникален форум. Искам да ви пожелая в навечерието на празниците да сте живи, здрави вие и вашите семейства. Да ви пожелая да обръщате все по-голямо внимание на спорта, да не го загърбвате, за да ви помага в учебната дейност. Искам да благодаря от името на Александра за наградата. Тя определено е спортист от световно ниво. В момента не може да бъде в тази зала, защото е в Австрия на старт кръг от световната купа по сноуборд. Знаете, сезонът е в разгара си. Поръчена питка, станаха 2-3 сутринта, глава боли сърцето ти, нощта започне така. Телефона зазвъня, добра идея ми звучи, пак сме на парти без пари. Няма да те убеждавам, дрехите ги изгоди. Ако нямаш време, просто зарежи. То на досика не си личи, напитките не ги мисли, той Криско вече ги плати. Верчета, все тия гавровски шеги. Съжалявам, не мога да те купя, май пак нямам, за да те заключа. Аз ти давам по-важното от всички тях. Оставам твой порок и твоя грях. Сутрин лягане, вечер ставане, де попаднахме. Кой ден станахме? Сутрин лягане, вечер ставане. Абе вие, какво си говорите? Аз получих тази награда. Благодаря на журито, благодаря на организаторите на конкурса. Аз изглежда все за теб ще мисля. Вече свикнах там да се връщам. Тук е тясно, търся шумно място, чужди хора да прегръщам, но не става, не помага. Пак залитам, искам с теб и заспивам с алкохолни мисли, празна чаша, пълна след. Спущам се така в нощните си черни дрехи, отворена врата и пуснати завеси. Не помня нищо пак, размазан грими сухи устни. Разказват с нощи как се питах ти къде си. Благодаря за наградата. Да, не сме родени, както се оказа. Не съм си подготвила нещо, което да кажа. Искам да благодаря на всички мои приятели, на семейството ми, които бяха до мене през всичките години, в които следвах медицина, и да пожелая успехи и късмет на всички мои колеги за напред в областта да лекуват и да спасяват човешките животи.
Thank you.